Днес е един паметен ден в живота на младия човек. Добре дошли в реалния живот. Уверен съм, че всеки един от вас ще помни фрази, сентенции, които вашите преподаватели са ви казали, формирайки у вас икономическа, социологическа, политическа и юридическа мисъл. Да не забравяме и академичната и интелектуална среда, в която вие се преобщавате с вашите колеги, чрез вашите преподаватели и формирайки вашия приятелски и кръг на интереси. Имам един призив към вас днес. Мечтайте и рискувайте. Now is the time. Сега е времето. Ще се върна към моето първо студентство. Като студент трети курс в технически университет с квартиранта ми в един гараж се заехме с една предприемаческа дейност. Създавахме алармени системи. Това беше края на 90-те, 2000 година. В България нищо не беше много лесно. Потръгнахме горе-долу. След това взех да се занимавам с финанси и ето ме сега банкер, за което ни най-малко съжалявам. Но някой ден се връщам към този гараж, в края на 90-те и си казвам, ами ако бяхме продължили, дали бихме сбъднали гаражната мечта на Возняк Стив Джобс от Apple, на Бил Гейтс от Microsoft. Разбира се, става въпрос за България края на 90-те, не за Съединените щати. Затова не спирайте да мечтаете и да рискувате. От името на банка ДСК сме приготвили едни скромни подаръци само за отличниците. По някои пъти в живота така става, само отличниците получават. Въпреки всичко искам да кажа нещо и за по-горните редове. В юридическото ми образование професор Снежана Начева, тогава беше конституционен съдия, ми каза на изпита, колега, да ви кажа, най-добрите юристи, практици са тия с добри оценки и ми завъртя четворка. Така че не се отчаивайте на всички редове. Благодаря ви, за мен е чест да бъда днес тук сред вас. Успех, бъдете себе си. Всичко добро!